ландшафтен архитект Тенко Петров Дянков, потомствен старозагорец, с 43 годишен трудов стаж. С парка ме свързва това, че съм наблизко роден, наблизко съм живял много години и после съм правил за Стара Загора, като ландшафтен архитект, съм правил проекти за този парк, който е тук, парк Бедечка. Историята на парка започва от 60-те години на миналия век, когато беше отчуждена част от парцелите, които ги имаха тук старозагорци. Тук е извършвано залесяване с помощта на проекта, който аз съм направил през 60-те години на миналият век, и колежката ми, ландшафтен архитект Иванка Минчева, е сътворявала в продължение на няколко десетилетия. Предложихме проекта най-напред в общината. Алеите на парка, част от алеите бяха прокарани и после започнаха частичните залесявания. Тук беше направена и една база за дървестен материал, от която се взимаха растения, предимно широколистни дървета. Започнахме най-напред с по-южната част, обаче се стигна до тук. Ето, тези дървета, някои от тези дървета са получени от тогава, са засадени тогава. А тук мои колеги засадиха този чинар, в близост до стария чинар. Стария чинар, едно от най-старите дървета в България, на години около 650. Чинара сме го укрепвали някъде 62-3-5 година. Сме го укрепвали. Имаше специален проект, създаден от мен за укрепването на чинара, който беше осъществен. Някъде 80-те години, края на 80-те години, се установи, че са премахнати част от съоръженията, които бяха за укрепването. Тогава се направи повторно укрепване, което е важащо и до сега. Този орех също мои колеги засадиха, лесовъди засадиха. Този орех. Тези дървета, които са, мисля, че пак чинари, тук те ги засадиха. Вижте, 1, 2, 3, 4. Тук има още 2. Там са засадени. Бяха внесени някои от иглолистните дървета в парка и по този начин се получи една красива паркова обстановка в този градски парк. Всичкото това нещо беше занемарено, унищожено, неподдържано и сега се получи така, че се развива растителността на базата на това, което беше най-напред направено и на базата на семената, които съществуващите вече дървета пускат върху този терен. Имаше детска железница, в част от парка имаше детска железница. По мой проект беше направена тази детската железница. Просто не се осъществи. И нацяло не се осъществи. И имаше релси направени. И после всичкото беше унищожено, заграбено. И влакчетата бяха, много малко време вървяха. После бяха унищожени. От това се дължи, че има голяма част от тези хора, които за втори път, ви казвам, бяха обезщетени с съответните парцели в квартал Колю Ганчев, те не пожелаха повече да се бъдат там. Върнаха се пак тук. И искат тук да го застрояват. Ето, вижте колко е. Тук имаше много дървета. Всичко се изсече. Ето, дето се строи в момента. Имаше дървета и там. Но не бяха задържани.
Секат се, защото не се спазва застроителния план. Не се намесвам в този конфликт по простата причина, че всичкото това, на което се базирам, е на базата на моя проект, който беше направен от части залесен, за осъществено залесяване и от части направена алейната мрежа. Ето тук не от години не е косено. Тук алеите не са поддържани. Няма площадки, няма детски площадки, няма кътове за отдих, няма чешми. Ето сега тук вижте колко изсъхнали дървета има. И тези изсъхнали дървета трябва да се премахнат. Ето и къде са. Вижте ги и тук. Отсреща. Веднага след площадката вижте ги. Вижте ги. Да. Изсъхнали дървета. Те създават микроелементи, които се разпространяват и заразяват и другите дървета. Трябва това нещо да се примахва. Лесно е да направиш нещо и 1000 пъти по-трудно е да го поддържаш. Това е така. А за парковите това е валидно. Валидно е. Би трябвало общината да се грижи за парка. Ето тук, вижте. Това не е... От много време не е почистено. Алеите трябва да са чисти. Има ли една чешма в парка? Вие знаете ли да има? Аз не знам да има чешма в парка. Има ли един тоалетен възел в парка? Няма. Няма ги тези неща. А трябва да ги има. Трябва да ги има. Като почнеш от това да има разсадник и после да има детски площадки, да има места за отдих за възрастните. Стара Загора не се залесява. На времето имаше чудесен разсадник на аязмото. И се доставаше посадъчен материал от аязмото за улиците на Стара Загора. После разсадника беше унищожен. Няма разсадник на аязмото. Децата да познават, че това е дърво, това е храст. Този храст е вечно зелен, това дърво е вечно зелено, това е с опадливи листа. Че има дървета, дето падат орехи. Едно училище е първо да научиш дърветата какви са, широколистни и голистни, и какви храсти има, и второ да знаеш какво можеш да получиш от този парк, като храна, орех, бадем. Затова да се грижим за парка, защото той е възможността да познаваме близко природата до себе си. Младите хора да посещават парка, да се наслаждават на хубавото озеленяване на парка и да подчертано да се грижат за това да не бъдат унищожени засадените дървета или тези, които са пораснали. Възрастните хора да поддържат също парка, като посещават редовно, като идват по няколко път с инструменти, с оглед на това да запазят от вандали или от болести някои от дърветата. Да уважаваме онова, което правим, което сме го направили, защото все пак хора са участвали в направата на алеята, в засаждането на растителността. Едно дърво не става за една година. Един блок може да стане за 1 година и половина, но едно дърво за 1 година нищо не става от него.